Един от най-бързите и лесни начини как да балансираме енергията на чакрите е с помощта на камертони от солфеджио скалата. Днес ви каня да се присъедините към моята балансираща практика и просто да се насладите на звуците на камертоните. Припомням, че чакрите са енергийни завихряния, които излизат под формата на фунии през предната и задната страна на тялото. В допълнение се делят на мъжки и на женски. За жените важно е женските енергийни центрове да се въртят по посока на часовниковата стрелка, а мъжките в обратната, защото с камертоните извършваме кръгови движения в съответната посока пред всяка чакра. За всяка чакра първо ще доближавам камертона, за да можете хубаво да чуете звука, а след това ще ви показвам движението. Слушайте. 396 Hz за първа чакра. ...417 Hz за втора. 528 за трета. 639 за четвърта. 741 за пета. 852 за шеста. 963 за седма. 'Всичко, което е важно да знаете за чакрите, можете да намерите на едно място в моята книга "Излекувай чакрите си", наръчник за практическа работа в ежедневието с вашите енергийни центрове, който вече е променил живота на над 5000 човека. Надявам се, че това, което днес ви показах, ви е било интересно. Пожелавам ви един по-балансиран и по-щастлив остатък от днешния ден.